Може би с много голям интерес очакваше мача, който си игра тази вечер в Стара Загора. Насочваме вниманието си именно към това, което се случи в мача между Берое и Лудогорец. Лидера в класирането взе минимална победа с 1 на 0. Двубой, който бе очакван с голям интерес и заради напрежението, може би, което се създаде между двата клуба. Ваня Заферович вече ни очаква на пряката ни линия. В Стара Загора и нашия репортер Валери Генов. Добър вечер и на двамата. Първо, Валери, към теб, може би. В неделя нещата ли беше тази победа за Лудогорец? От това, което видя. Абсолютно. Мисля, че в този случай се получи едно хубаво дерби между Берое и между Лудогорец. Лудогорец, може би, имаше малко, с една идея, малко повече по-чисти положения от тази гледна точка. Може би заслужена победа на Лудогорец, но все си мисля, че ако Берое бе се умял да отбележи първи гол, а имаше такава възможност, може би сега щяхме да си говорим други неща. Именно това ми е и първият въпрос към Ваня. С какво Лудогорец излъга Берое и нямаш ли наистина възможност Берое да отговори по някакъв начин на Лудогорец на този гол? Мисля, че влезнахме добре в матча. Обаче Лудогорец си показаха класа, нали, през цялата добой, опитаха се да владеят повече топката. Ние знаехме това нещо. Нашата идея беше да ги пресираме по-напред, нали, да не им даваме да се разиграят. Имахме началото матча 2-3 такива, да кажем, много добри положения, специално Елио Мартинес, май трета минута. Където ако беше влезнал, можеше съвсем различно да се развие матча. След това получихме този гол и беше съвсем трудно, нали, да направим нещо също такава класен отбор. Но мисля, че се представихме достойно. Не можеше ли по някакъв начин Берое да се възползва от гъстения календар на Лудогорец и по този начин наистина да стигне до едно изравнително попадение, оттам и да търси и победата? Ми те колко и мачове да играят, си имат дълга резервна скамейка, имат футболисти, които ги замесят. Днес и без Светослав Дяков и без Моци. Нали, показаха други футболисти, които влезнаха на тяхно място, че са си класни футболисти. Така че те би могли да правят промени и да си играят тяхната игра, докато при нас е малко различно. Някои играем сряда събота, имаме много и контузени футболисти. Не, че се оправдаваме с това нещо, но просто това е факт. И не, че за тях има голям проблем, че играят толкова много мачове с гъстен цикъл. Има, разбира се, умора, но те са и психически не са затормозени, играят си добре и, нали, радват се на играта, където се казва. Усети ли в играчите някакъв вид реваншизъм за онова отпадане от купата на България? Имаше, нали, леко напрежение на последните мачове за купата и с тези случки, които се случиха. Имаше така футболна атмосфера и мисля, че станаха и трите мача, бяха хубави мачи. Имаше всичко, имаше червени картони, голове, тук фенове, такива неща, където са хубави за един футболен мач. Мисля, че днеска беше също така. Нашият отбор не отстъпваше с много на отбора на Лудогорец, но просто проличаваше в някои моменти, че те си имат футболист, които могат да решат мат всеки една ситуация. Господин Заферович, един въпрос от студиото в София. Казвате за напрежение между двата тима. Кой беше отговорен за създаването на това напрежение между Берое и Лудогорец? Ми там се почна на първия матч. Сега не трябва много да се говорят за тези неща да се продължават, но просто след първия матч малко се дигна тензи с червените картони за нашия, нали, отбор на Пламен Крум. Преди това може да се спокойно да се даде картон на Моци, също така влизане грубо. Съдята не го видя. Може да не... В смисъл беше близо от ситуацията, но не е преценил правилно и оттам се... Там се, нали, случиха се такива неща и след мача и Стара Загора с нашите фенове и техни футболисти, но малко се надуха да кажа нещата и медиите го направиха. Мисля, че не са се случили кой знае какви неща. Днес специално. Как се гледахте днес в очите с ръководителите на Лудогорец? Всичко наред ли беше между двата лагера? Няма никакви проблеми между двата лагера. Ние винаги сме си имали добри отношения и с ръководството на Лудогорец, специално двата отбора. Винаги като сме играли там и те са идвали тук, и ръководителите, и президенти са си много добри отношения. Просто така нелепо се случиха тези неща, но да ви кажа честно, понякога футбола не се случват много такива неща. Преди едно време случи се постоянно това нещо. Фенови на един отбор правят някакви глупости, но имаш такава футболна атмосфера. Аз не призовавам на хулиганство, но трябва да имам някакъв заряд в футбола. Аз съм за това нещо. Не е нормално да се случват такива неща, но понякога трябва да има малко нещо.
Аз така мисля го. Именно за предишния случай казваш, че голяма част от съдийските решения са били фактор за напрежение. Да. Днес отново имаше някои моменти, в които от Бероя поискаха съдийски решения в тяхна полза и футболисти, и треньори. Мислиш ли, че имаше някакво ощетяване от Николай Йорданов? Специално днес мисля, че следата горе-долу добре се справи с мача. Някои ситуации може би застраховал да не сгреши, свирил някакви нарушения, които нямаше и в двете посоки, но да е направил някаква грешка, мисля, че не. Иначе искам да кажа още за това случилото се преди с нашите фенове и футболист на Лугорец, че това, което и да не станало, мисля, че не е станало кой знае какво. Малко и от Лудогорец и от техни хора малко преувеличиха нещата там. Каквото и да станало, ние все пак сме... Беро е град, който всичките хора са повече са за Бероя. Така че ние винаги сме за наши фенове, каквото и да се случи. Може да е лошо, може да е добро, винаги трябва да сме зад тях. И пак казвам, мисля, че малко нещата се понадуха по медиите. Че добре, не е това нещо. В Стара Загора прекъсваме за кратко, Валерия, ако ме чуваш, за да може с Владо тук и да не скучаем в студиото, да разгледаме ситуацията с гола, който успяха да отбележат Лудогорец, който гол успяха да задържат до края на този двубой и с него да спечелят. Една доста разнообразна атака за тима от Разград с 16 паса, които успяха да си разменят футболистите на Стойчо Стоев. Може би това е характерно за стила на Лудогорец в момента. Как мислиш? Да, една типична игрова ситуация от стила на Лудогорец. Виждаме едно разиграване в средата на терена с включване от дълбочина на крайния защитник. Едно прострелно центриране пред вратата, което беше завършено без особени затруднения от Миси Джан. Напълно така в стила и съобразно класата на отбора на Лудогорец, които успяхме да видим и в мачовете от Лига Европа. Така че не би трябвало да се очудваме от тази доста добре проведена атака. Да ни кажеш малко повече за действията на ето тази двойка. Здравко Илиев и Върджил Миси Джан, един срещу друг в персонален двубой. В крайна сметка холандското крило на Лудогорец ще наделее в него и ще успее да вкара гол. Ами, по принцип в самото начало беше застанал добре десният защитник на Бероя, но може би трябваше да предвиди, че топката ще бъде подадена там, тъй като по друг начин трудно би могла да стигне до Миси Джан. Той така избра персонално пазане и плътно покритие на противниковия футболист, но в случая имаше така пространство между него и вратаря, което трябваше да бъде уплътнено от защитника. Тук може би момента, в който Здравко леко изостана. Да, може би трябваше предварително малко да вземе така 1-2 метра дистанция от Миси Джан и това ще му помогне да избие тази топка. Добре, това беше попадението, което успяха да отбележат Лудогорец. Сега, уважаеми зрители, продължаваме с отзиви след този двубой. Какво казаха някои от главните действащи лица? Може ли да кажем, че днес спестихте малко сили с оглед на тежкия мач с Специя, който имахте през седмицата? Ами определено. Макар че може би по-скоро несъзнателно футболистите спестиха. Може би благодарение на това, че така чувстват голяма увереност в себе си и виждат, че в някаква степен и с по-малко силия могат да преодолеят даден отбор. Но аз им казах, че в един момент това може да ни изиграе и лоша шега. Знаехме, че ще бъде труден матч. Така, тук атмосферата е малко по-така специфична. Отделно изиграхме един доста тежък двубой в четвъртък. Знаехме, че ще бъде труден двубой, но смятам, че го изиграхме така както трябва. Умно, разумно и закономерно спечели. Загуба за Бероя, колко болезнена е тя, имайки предвид, че се повтори сценария от това с Купата на България? Ми болезнено е от там, че нямаме точки, а не че се повтори сценария от Купата на България. Това е съвсем различен матч. Просто листа на точки, това ни пречи. Няма ли опасност точно преди елиминациите големите отбори да купят част от добрите ви играчи през зимния трансферен прозорец? Което да повлияе, разбира се, на играта и защо на компактността на отбора. Разбрах ви въпроса. Еми, футбол е пазар. Футбол е пазар, ние не можем да избягаме от него. Цял свят е пазар. При едни добри финансови средства, които дават, ние няма как да не продадем евентуално някои от класните състезатели, които имаме. Но пак ви казвам, поне договорката ми е така със собственика, че трябва да е изключително добра офертата,
Няма да ви кам като цена и за него какво значи изключително добра, за да се разделим. А изключително добра значи много-много пари. Сега ще се върнем отново в Стара Загора, където ни очакват нашия репортер Валери Генов и Ваня Заферович, маркетинг директора на Берое. Господин Заферович, Берое на 4 точки от Черно море. Какво означава това в битката за много ценната за вас седма позиция в класирането? Да, това е една преднина, да кажа добра, но мисля, че има много мачове. Ще има 7 мача до края до определянето на седмиците и те си има тежка програма и ние имаме някой мач, който би очаквам, би трябвало да ги спечелим, така че тази преднина може да се разтопи. Има още много мача и мисля, че последния кръг ще има битка. А днес Лудогорец... В този момент головата разлика на отбора е 19 на 18. Доста по-малко обаче голове бележи Берое през този сезон. Да. Мислиш ли, че в тази насока не трябва да се работи и през зимния трансферен прозорец? Сигурно да, ние ще търсим нови попълнения, защото малко ни е къса скамейка и специално като има контузени футболисти, трудно може някой така да влезе и да направи някаква разлика, но имаме някои футболисти, които трябват алтернатива, които са само единици на едно място и те вече треньорите ще знаят как да процедират там. Направих си планове, имат забелязани хора за селекция и ми ще се справя добре. А нямаш ли усещането и днес сякаш това се така видя, че отсъства лидера в отбора? Миналата година може би бяха Венци Христов и от страна и на Елио Мартинс имаш инициатива, но тази година сякаш такъв лидер отсъства. Да, мисля, проблема е, че това, нали, Венци Христов каза, че нямаме достатъчно точки, колкото ние мислихме, че ще имаме и искахме да имаме. И това малко влияе на футболистите. Нали, всяка борба и всяка една точка да се влезе на тази седмица, там малко по-спокойно да се играе. И другите отбори се затварят вече повече срещу нас, които мен сезон така не очакваха и ние с бързи футболисти на предни позиции успяхме да караме голови, да правиме положение. Обаче сега всеки играе по-така внимателно срещу нас, защото знае, че имаме футболисти по предни позиции, които могат да направят нещо. Господин Заферович, мисля, че оттам идва всичко. Да. Още един въпрос от студиото имам. Да кажете нещо за Лудогорец. Днес с много промени в сравнение с двобоя, който Орлите изиграха срещу ПСВ Айндховен, не ви ли се стори, че Лудогорец превъзхожда всички останали отбори в България и то с не малко? То даже съм сигурен това нещо и всеки един матч го виждам. Така да печелиш такава група, където са отбори като ПСВ, Черноморец, Одеса и Динамо Загреб. Динамо Загреб са играли Шампионска лига миналата година, така че показва нещо за този отбор. Те са класа над всички отбори в България и мисля, че те са отбор, който ще спечели шампионата. Не виждам някой друг да може да се съпростави на тях. И работят правилно хората и като клуб, и като всичко, мисля, че са на едно ниво на другите. Добре, благодаря ви за това включване от Стара Загора. Времето на предаването ни е стеснено, така че ще трябва да приключваме. За нас беше удоволствие да можем да разговаряме с вас, господин Заферович. Валери, благодаря ти, лек път към София на теб. Надявам се, че ще имам още поводи, господин Заферович, да се виждаме и успех на Берое. Необходимо е на Стара Загора да има силен отбор, защото футболните фенове там са изключително капризни. Знаят го всички футболни специалисти. Сега насочваме вниманието към едно интервю, което Валери взе малко по-рано през днешния ден. Той е с председателя на съвета на директорите на футболен клуб Берое и изпълнителен директор на тима Илко Русев. Какво каза той специално за зрителите на Българската национална телевизия и предаването Трето по време в следващите минути? Господин Русев, загубата на Берое от Лудогорец поотдалечи тима от седмицата. Има ли все още шансове обаче за Берое за седмото място? И това ли е първата цел на отбора? Това е първата цел на отбора. С отпадането ни за Купата на България, класиране на седмицата остава най-важното нещо в момента за отбора. Сега си говорихме и с треньорския щаб, с старши треньора Петър Хупчев. Мачовете продължават. Целта е гоним до последния момент. Така че всеки матч играем за победа. Отбора ни е добър, така че в това отношение мисля, че можем да наваксаме тази разлика, която е от първата седмица. Каза ли ви той от какво има нужда предвид предстоящия трансферен прозорец? На кои постове се нуждае отбора подсилване? Нормално е, говорим си ги тези неща, тъй като наближава зимния трансферен прозорец. Знаем от какви постове имаме нужда, какви футболисти,
и в момента се работи в тая насока. Може ли да подскажете поне на кои позиции се търсят попълнения? Значи мога да ви кажа. Имаме нужда от халфове, които така наречените крила. Там имаме нужда, тъй като с Ромкато, както знаете, разтрогнахме миналата седмица. Той играеше на тая позиция, така че там имаме най-голяма липса. Съответно, имаме нужда от някои вътрешни халфове. В момента се работи в тази насока. Предвид така, може би, по-неубедителното представяне на Берое през този сезон, в сравнение с миналия, седи ли на масата изобщо треньорска рокада като решение за подобряване на резултатите? Значи, категорично искам да заявя, че това изобщо не стои дори като обсъждане в нашия отбор. Отбора играе много добър футбол. Дори днес срещу Лудогорец, въпреки загубата, смея да твърда, че изиграхме един отличен матч. Може би не трябваше малко шанс, за да вземем поне точката в този матч. Така че ние сме абсолютно доволни от тренерския щаб. Петър Хупчев предоставяме така максимално добри условия той да работи и смея да заявя най-отговорно, че той е един от най-добрите специалисти в България. Говоряки си за трансфери, Венци Христов, един от най-добрите футболисти на Берое, остава ли със сигурност и след зимата? Венци има договор. И има ли интерес на, знаете ли, за интерес на отбори от България, значи, например? Официално само един клуб се обърнал към нас с запитване, което не означава, че отбор. Предпочитам да ни коментирам. Български отбор е. Подскажете поне дали от първата седмица или от... Разбира се, че от първата седмица. Няма как от втората седмица някой да иска да търси най-добрите ни футболисти. Сега от треньора знам, че има и така, него са го питали и други треньори на други отбори, но официално от ръководство на друг клуб никой до момента не се обръщал към нас. Що се касае до това, което се случи преди две седмици с младежки национален отбор Иван Горанов, главата на БФС, която бе наложена на Берое, чувствате ли, че по някакъв начин единствено вас ви санкционираха за нещо, което и други сториха? И чувствате ли се по някакъв начин дискриминирани? Ами правилно го казахте, това не го чувстваме само ние. Откакто излезна това решение, почти всички хора, които са разговаряли с нас, го чувстват по този начин. Така че ние смятаме, че сме ощетени и ще си търсим съответно правата по законовия ред. Работим върху жалбата, която трябва да подготвим. Изпратихме запитване до FIFA. Надявам се в понеделник да получим тяхния отговор, който ще е много важен за нас. Поручали сме нещата. Но тук нещата отпират и до друго. Значи ние сме ощетени, в един и същи случай сме ощетени два пъти, да не кажа три пъти. Веднъж тази финансова глоба, нали, която се налага към клуба. От друга страна, срещу нас играха футболисти за Купата на България, които не би трябвало да играят на фона на това, че са младежки национали. И в третия случай нашия футболист не може да вземе участие в този матч. Така че, както и да го погледнем, ние сме ощетени многократно. Добре, но трябваше ли Берое по този начин в деня на матча да вземе своя футболист? Категорично заявявам, че напрежението взе връх. Така че не казвам, че това е правилната постъпка. Но така или иначе нещата са се случили, аз няма как да ги върна. Но въпреки това, пак ви казвам, не мисля, че нашия клуб трябва да бъде винен в случай, то единствено той, по проста причина, че разговори с между старши треньора Петър Хупчев и Мадански са водени още преди Иван Горанов да бъде извикан. И тогава е дадена категоричната дума, че другите футболисти няма да играят срещу Берое, ще играят за националния отбор. Сами видяхте как се случиха нещата. Но когато, нали, отбора е явно ощетяван, то това се вижда от всички, сме длъжни поне да реагираме по някакъв начин. Особено ако няма, нали, чуваемост в една такава ситуация. А не усеща ли предвид и тази ситуация, и като цяло в последните няколко седмици, някакво противопоставяне пък от другите отбори срещу Берое? Чувствате ли се примерно така най-недолюбвания отбор в момента? Трудно мога да дам сега едно такова становище. Сега, ако трябва да съм честен, и днес така имаше основание съдийството да бъде поне по-обективно. Но на какво се дължи това, наистина не мога да отговоря. Пак ви казвам,
Ние сме отбора, който се стреми да играе истински футбол. Значи днес се получи един истински матч. Българският футбол може само да печели от такива матчове и от такива отбори като Берое. Считате ли, че отборът е съвсем умишлено ощетяван от съдийски решения? Пак ви казвам, не мога да твърдя умишлено, неумишлено. И самия факт, че се натрупаха в последно време така отсъждания, които обективно бяха във вреда на нашия отбор. Сега какви са причините, може човек само да гадае. Все пак наистина смятам в някои от случаите, че има разлика между съдийски грешки и евентуално някаква тенденциозност. За съжаление, притеснението е да няма някаква тенденциозност. Може би Беро ще намерят отговор на този въпрос и в следващите кръгове, които предстоят. Те са решителни за старозагорци в битката за седмото място.